Здравейте хора, искам само да ви предупредя, че в клипа може да има пръщения, така че искрено се извинявам и следващия път няма да го има. Приятно гледане. Здравейте хора, днес сме с Георги. Много ми е приятно. Мен също. Днес какво ще тренираме? Днес ще тренираме гърди. Имаме 3 упражнения: лежанка, хоризонтална, горна лежанка и уред за средна част на гърдите. Георги си има бранд за хранителни добавки и за други неща. Ще оставя линк за сайта му долу. Наистина това са едни от най-качествените добавки. Аз лично ги ползвам. Най-често използвам креатина и това е едно наистина много добро качество в Европа, както той каза самия. И така освен да... Започваме с това нещо. Това е Tribe-Max, Tribulus terrestris. Подарявам ти го, да го използваш. Много ти благодаря. Повишава либидото, повишава тестостерона по естествен път. Ще трябва, да. Помага за възстановяването и така. Добре, днес почваме гърди. Да, почваме тук на лежанката. Само 3 упражнения ли имаш за гърди? Само 3 упражнения, ще видиш, че са абсолютно достатъчни. Да, като гледам си доста добра форма. Благодаря. Само много от хора ще питат дали си натурален. Не, аз не крия от никога, аз не съм натурален. От 15 години използвам стероиди. От 15? От 11 години постоянно, без да спирам тестостерона. Това е цяло повече от половината от живота ми. Съзнателен. Доста интересно. От колко време имаш Iron Lab и Guard Nutrition? Ами работим с тези две фирми от около година вече. Април месец ще стане година. Добре, а какви затруднения си срещнал през създаването на бранда? Ами най-трудно е партньорството, защото аз работя с доста хора, всички те са отговорни, съвестни, коректни, което е най-важното. Да намериш такива хора в днешно време е трудно. Особено в такъв бранш, в който има адски голяма конкуренция. О, да, определено. Защото много хора това, сега примерно аз ако искам да създам бранд, на първо място ще ми трябва добър екип и адски много средства предполагам. Ами зависи от гледната точка. Не са много средствата, много е занимавката. Много е разправията. Като цяло си взех, че нямаш някои неща, примерно като протеин и такива работи. В процес на изработване на протеин сме в момента. Всичко е готово, става само печатницата да свърши на време работата и до нова година ще пуснем протеин. Изолат и whey с по 2 вкуса всеки. Пак говорим за най-доброто качество, което може да съществува в момента на българския и европейския пазар. И европейския, да. Аз съм използвал някои от продукти, примерно като стромбата и тестостеронен антат и съм доста доволен от тях. И наистина имат резултати хора, така че... Да, с всички няма до сега оплакал се, така че всичко е наред. Следователно. Ние освен да почваме, аз съм готов. Тя става нещата. Да, преместим само тия работи. Почваме с лежанка. Килограмите. Добре. Те много хора пропускат тази част с лоста, в смисъл директно се мятат на килограмите, както се вика. Дали би им повлияло по някакъв начин? Идеята е да вкараме кръв с възможно по-малко килограми, за да избегнем контузии при следващите серии. Както и да раздвижим лакътната става и раменната става. Тук ще има много голяма разлика в килограмите, обаче на лежанката. Аз не правя много кила, аз това казвам и в клиповете. Аз правя много повторения, не правя много килограми. Да, ти казваш, че нали, повече се изгражда мускул с повече повторения и по-малко килограми. За мен това е абсолютната истина и реалност. Май така с лоста ми е много странно, защото аз не правя лежанка, аз правя с дъмбели. Защото знам, че е по-хубаво за изграждане на гърдите. Виж ти. Опа! Добре, колко почваме първата серия? Първата серия слагаме по една 20 отстрани 60 кг. Всъщност още една имаме с празен лост, да може хубаво да раздвижим. След това, не знам твоите как са, аз лично слагам по една 20 от 2 страни за първа серия. Втора серия 80, трета серия 100, четвърта серия 120 и до там. Значи аз стигна до 80-90. Повече не качвам на 120, не защото нямам сила, защото няма смисъл. А късал ли си мускул някога? Никога не чук на дърво. Нямам проблеми с лактите, нямам проблеми с коленете, нямам проблеми с раменете. Това е заради Iron Lab. Най-вече.
Сега Колко повторения правиш? 8, 9, 10. Преди повече няма. 20, преди 20 да можеш да вкараш кръв, да можеш да пуснеш сигнали до мозъка, че нещо се случва. А колко време е хубаво да се почива между сериите? Аз лично почивам между 30 и 45 секунди. Колкото е своя тежест и да взема въздух малко. Да качиш килограмите. Направи ли 20? Май да, след до 15 стигнах и спря да ги броя. Добре, ти примерно би ли тръгнал да се занимаваш с бранд за дрехи, за фитнес облекло? Аз имам вече първи два продукта на Guard Nutrition Iron Lab тениски. Не, говорим ти примерно Genesis, Above the Rest, примерно е такъв бранд. Не мисля, че е в моята сфера. Мисля, нали, аз се занимавам с препарати, не с дрехи. Да. Не, защото... Не съм моден дизайн, ами съм... Защото и Кевин Леврон и тия по-известни бодибилдери имат освен... Това е вече в по-напреднал стадий, защото там вече трябва да имаш, нали, хора, които да ти отговарят всички останали неща, за да можеш ти да погледнеш в друга насока, докато Да. е по-трудно да смогнеш навсякъде. 20 кг взимам. 20, да. Добре, мен много хора ме питат дали биха могли да изградат мускул, като тренират само една мускулна група на седмица. Да, аз така тренирам винаги. Една мускулна група веднъж седмично. Защото най-популярната, нали, тренировъчна програма е push-pull-legs, push-pull-legs. Да, обаче трябва да си на много сериозни препарати и на много сериозна храна, за да мога да възстановяваш. Аз тренирам веднъж седмица с всяка една мускулна група, аз съм на сериозни препарати и ми се отразява перфектно. В смисъл, не мисля, че имам нещо, което ми изостава или нещо, което да не ми е симетрично спрямо останала част на тялото. А ти сега на колко си? На 29. Значи някъде от 15 годишни взимаш? На 14 години започнах да взимам метан за първ път. Само метан, чисто? Само метан, да, 16-17 някъде. Между 15 и 17 по-точно направих първи цикъл с тестостерон. И от една-две години след това не съм спирал тестостерон. Тремболон взимам, през по-голяма част от времето хормон взимам и други неща. Оралните ги редувам с тромбатуринабол, метан на всеки 20 дена, защото иначе запушват рецепторите и се губи ефекта. Да, защото този хормона на растеж е много скъп, особено ако искаш да поддържаш някаква маса, мускул. Ами не е кой знае колко скъп. Въпросът е, че трябва да се взима правилно дозировки да се правят, защото иначе също се обезмисля и неговото действие. Давай, 8, 9, 10, 11, дай, 12, 13, още 2, 14, дай последно. Браво. Има разлика с повече повторения, нали? Да. Еми това знам, че смисъл, за да има някакъв ефект от лежанката, трябва или да си на голяма химия, или да имаш голям ген. Ми не е точно така. Като всичко трябва да имаш постоянство. Ти, като и ген да имаш, ако имаш постоянство и ако тренираш както трябва да тренираш, ако се храниш както трябва да се храниш, няма как да не изградиш мускулатура, както и ген да имаш. Моят ген е да съм е такъв. Аз бях не повече от 55 кг, като започнах. Бях много слаб, ужасно слаб. С тези рамене и така нататък. И всичко се променя с времето, зависи как си генетично, какви си генетичните заложби. Още ли слагаме или? Да, направо на 100 слагам аз, обаче. Аз бях до тук, значи. Аз това никога не съм правил между другото. Най-много до 95. Не, ще направиш. Не. 4-5. Много ме страх да не се контуза. Няма, аз ще паза, няма се контузиш. Ти си голям момче, не си малък. Не, моята лежанката.
Си. Колко слагаме? Слагаме по една петичка, за да направиш 12 поне. Добре. Няма смисъл да направиш сега. Петичка. А също ти, освен с Guard Nutrition и Iron Lab, с какво да се занимаваш, примерно хранителния режим и треньорство? Не особено, нямам време да отделям толкова време, защото това се изисква постоянно време. Аз едва смогвам да отговарям на хората за въпроси, свързани с добавки и стероиди. Имах един път, в който водих 64 чата едновременно. Направо полудяваш, разбираш. Ти не знаеш вече на какво предлагаш, да. 4-5 часа минават е така за нула време и като дигнеш когато от телефон, всичко ти е черно направо. Това си е голям странец, много хора не го знаят. Какво да имаш. Даже после да видиш TikTok-а ми, примерно, колко съобщения имам за 24 часа. Дай, още две. Дай, последно. Да. Дай. О, лежанката не е моята. Лежанката е много важно да изграждането на гърди. По принцип. Не знам, аз имам една програма, по която се тренирам. И петичка се ли слагам? Не, добре. Тренираш. Крака, гърди, ръце. Ще направих ръце, примерно. Ръцете са ми една от любимите мускулни групи. Аз ги правя само на супер серии от много години, над 10 години вече. Само супер серии, такива да отделям, примерно бицепс, пост, трицепс, не. Супер серии. Ти от 10 години караш една и съща програма, така ли? Почти да, само повторенията ги правя. Един път са примерно 15, другите примерно 2-3 месеца. Около 18-22 на всичко. А заради какво казва? Нормална лежанка, под наклон? Да, и един уред там малко ще го видиш. Флайс. Не точно, буташ. Забравих да кажа. Да. Това са 3 упражнения. От повече нямаш никаква нужда. Ти виеш на първо упражнение вече колко си изморен, като го правиш качествено. Да. Аз правя една с леки килограми, другите 3 са ми по 9 повторения и това е. Това е крайно недостатъчно, за да натвариш достатъчно мускул. Сега ще виж, след тази серия вече ще си супер изморен, а те първо почна горна. Изморих се аз вече, да ти кажа. Накрая ще направим предмишница. Не си правил предмишница, май? Не. Трябва да почнеш. Много важен мускул. Мен програмата ми е някаква много странна. Трябва да си нагласиш така, както на тебе ти е най-добре спрямо другите тренировки, спрямо кога спиш, как ядеш и така нататък. Защото ти си висок, имаш хубава физика, можеш да направиш много хубава мускулатура. Аз не гледам да се натоварвам много, защото като се натоварвам нямам сила за следобед за бокса. Трябва да си направиш приоритети, кое ти е по-приоритетно. В принцип фитнеса. Да го правя, че да мога да кътна, в смисъл да съм в дефицит. Ти пак можеш си в дефицита на пътеката, примерно да правиш кардио на пътеката и ще е доста по-щадящо мускулатурата. Защото ти като правиш бокс, активираш червени, бели мускулни влакна и по този начин гориш и мускул. Не гориш само мазнина. Да, аз чуя, защото... На пътеката, ходене под наклон, бързо ходене под максимален наклон, гориш само мазнини. А ти кардио правиш ли? Не правя, да. Защото аз, примерно, като отива в 6,5 на фитнес и тренирам до 8, един час ми е тренировката и половин час имам висок наклон на 15 степен. Това е добре, това ти достатъчно. И де факто имам кардио и вечерта, пак съм и на фитнес и така съм в дефицит от 700 калории, 600. Това е прекалено много твърдо, ти не можеш да възстановиш мускула и ти, вместо да гориш само мазнини, ти гориш мускул и мазнини, разбираш? Да. Така процедира тялото, това е защитна реакция на тялото.
А и то са не е много важно, че да... Ами да, аз мога да ти кажа, примерно, че аз не се наспивам много добре. Лятото спа много, лятото спа по 10-12 часа. Зимата повече от 6-7 часа не спя. И аз така. Зима най-много 6 часа. Най-важно като цяло да си набавиш достатъчно протеин през деня, нали, белтък, растителни мазнини и ротация на въглехидрата. Например, 3-4 дена си на 150 грама 200 въглехидрат, И един зареждаш петия ден. ден си зареждаш примерно 400-500. А под зареждаш ден, много хора разбират, че ядеш вредно и изобщо да не ти пука за Не, нещо. това е страшна глупост. Пускай е тук малко по-нагоре и бутай напред и гледай ти пада на една и съща ос. Давай, бавно. Едно. Бавно. 2. Дай, 3. Дай, 4. 5. 6. Давай, можеш. 7. Дай, 8. Още 4, броим ги, дай. 1. Дай, 2, отпусти крака. Още 2, можеш. Дишай, 1. Дай, последно. Дай. Мишо, ти висът мога да изпънеш прави напред. На пети да ги потреш. Аха. Малко по-близко пънеш. Буташ напред. Напред към огледалото сега. 2. Да пада тук горе и да буташ напред. 3. Дай. 4. 5. 6. 7. 8. Дай. 9. Дай още 2, можеш. 1. Дай последно. 12. 11. Дай. О, лежанката не е за мен. Напротив. За тебе просто трябва да наблягаш на лежанка. Защото дъмбелите, колкото и да са, не мога да фанеш примерно са 2 по 40 кг. Защото няма първо, че няма ти удобно. 45 си ги правя. Второ, че не ги правиш чисти. Докато видиш 60 кг на лежанката, колко по-трудно е. Ти от колко годишни почна да тренираш? Горе от 13 години почнах на лостове. До 14 някъде средата. И след това почнах фитнес. Беше ми... Значи аз съм изостанал бая. Като видях някой така як по улиците и към бах, така ги спомня, аз съм такъв. И както е прозвучи, нали, сега в сегашната ми физика, съм надминал всичките си идоли, които си виждал, да. някога, да. И двете са с този хват, за да мога да фанем вътрешната и горната част на гърдата. Добре, а кое е най-важното нещо при изграждане на мускул? Дали яденето, почивката? За мен е комплексно. Храната, почивката е важна, но когато си на препарати не е толкова важна почивката, колкото храната и тренировките. Защото ти се възстановяваш като си на препарати. Се възстановяваш много по-бързо. И не ти трябва кой знае каква почивка. Факт. Примерно аз се наспивам много бързо, смисъл на 6 часа съм като нов човек. Аз също. Супер, пускай лактите по тялото и трапеца да отпуснат. Като буташ до край напред, тя е гърдите. Така, перфектно. Миш ти там направи ли трета? Браво. А? Да, бе, супер, но нека бе, колко повече реклама. Оха. Колко направи? 12. Малко са. Колко? Поне 15. Не оформяш твърде и поне 15. Това ти изгражда детайла на мускулатурата. И ти отцепва мускула. А и то като цяло, само България и тия балкански състезания, където се водят, ти дават награда, примерно от орба с барчета и такива. Това е... Абсолютна подигравка е с труда на спортистите. За 10 барчета и 2 води. И точно за това, това е отговора ми, нали? Защото питаш ме защо, дали съм мислил. Мисля съм, обаче няма смисъл. Казвам ти го реално както едно към едно. Ще не пречи на федерацията да каже, примерно първо място 10 000, второ място 8 000, трето място 5 000. Тогава примерно ще има стимул състезателите. Нали, тези, които са най-добрите, да кажем трима, ще си избият разходите поне. Много хора, примерно аз съм получавал някакви такива въпроси в TikTok.
че си набавят по 250 грама протеин на ден. И аз ги питам, добре, какво ги приемат и тия грамажи протеин, това са солидни. И те почват 2 барчета, 2 дози протеин, 5 яйца и 500 грама пилешко филе. Аз викам, не повече от 100 грама, да. Самота. 2 дози протеин на ден, аз една доза едва пия. Аз пия по 3-4 дози пия протеин, ама аз горе-долу гледам да съм между 250 и 300 грама протеин на ден. Аз съм си на 800 грама пуешко и 6 яйца. Не ти трябва повече. Спрямо твоите килограми, не ти трябва повече. А то пуешкото, в смисъл дали тези филетата в сурово състояние ли се мерят или вече сготвено? Аз лично го меря сурово. А пуешкото по принцип в момента е най-добрият вариант. Защото не го бъкат с хормони както пилешкото. И не го пълнат с вода. И като месо е доста по-качествено. И нали хранителна стойност. Да, защото аз в продължение на една година ядох пилешко филе и на мен, даже бях пратил изследванията, естрогена ми беше много завишен. Нормално. Докато както съм на пуешко, меси ми е в нормата, даже е в долната граница. Или аре средата. Аз ям свинско, най-често. На ерфрайера си го слагам и става супер. Колко си? Дай още 8. Бавно, 1. Дай, бавно пускаш, много бързо пускаш. Бавно, 3. Дай, 4, дай още 4. Напани си, ще ги направиш последна. 1. Дай, 2. Дай. Не. Добре, добре. Това е стигнеш отказа на тренировка. 13. Добре, сега ще правим малко предмишница. И приключваме. 2 серии, само да вкараме така хубаво кръв. Предмишница, много хора тренират на сам сулик. Не знам дали го знаеш, тренировката за предмишница слагат на лежанката и въртат те така китките. Никога не съм го правил, ама не ми се звучи много. Аз съм го правил, ама не влиза точно в... То влиза във всичко друго, не в предмишница. Те така го изкарват се, но влиза само там. Не е нищо специално като цяло. Аз предмишница не правя, защото... Що? Защото аз си мисля, че като правя бицепс, нали? Крайно не е достатъчно. Не така, както е хвата, ами е така наобратно. Пак не е достатъчно, защото ти фаш само горната глава тук на предмишницата. Ами долната ми, вътрешната. Ти ще отпускаш пръстите да висят. Оператора се приви тук. Доста кратка тренировка. Ти изглеждаш едър човек, аз си викам, че ще тренираш по 2-3 часа. От седенето във фитнеса няма файда. Виж, тя загледай се хората, които седят във фитнеса, всички не са, не приличат на нищо. Идваш, вършиш всичко за 30-40 минути, ставаш заминаш. Отново висене няма смисъл, брат. Дай. Отпускаш пръстите и дигаш. Рязко. Дай, бързи. 3, дигай нагоре максимално. 4, идеално. 5, давай. 6, давай, 20 имаш, до 20 знаеш колко имаш още. Давай, бързи. Аз до толкова не съм учили добре в даскал. Това ще науча, давай. Още 7, давай, 1, 2, 3, давай, 4, 5, давай, 6, още 1, 7, браво. Аз ще му оставя сайта долу, пак казвам, всички социални мрежи. Има доста подробно описание за всички продукти. И в TikTok, нали, ако му взете някакъв въпрос, той ще ви отговори на 100%. Помагам на всички абсолютно безплатно. Да, помощ с приятел. Което е важно да се отбележи. И пишете в коментарите дали искате да снимаме с него още едно видео, някоя друга тренировка, примерно за ръце, за гръб. С удоволствие, стига да има желащи. И така, много ти благодаря отново. Аз също, благодаря за доверието.